Най-накрая вече е август и потегляме за поредната ни обиколка из Балканите. Тази година отново сме се насочили към съседни и не чак толкова съседни на България страни. Основната ни цел е Черна гора, а покрай нея имаме и няколко спирки в Сърбия и леко отклонение към Хърватска. 9 часа е, а на Калотина е някакъв ужас. Хубавото е, че нас това много не ни засяга, но тези хора направо не ги мисля. На сръбската граница очаквано е същата картинка. Без много да му мислим, започваме бързо да се провираме между дългите колони от коли. Най-накрая вече сме в Сърбия. От тук до Ниш все по магистралата, което означава скука, тунели и пак скука. Три часа след тръгването ни от София слизаме от магистралата и поне за мен пътуването ни започва сега. Правим кратка спирка за почивка, да заредим и газ напред, или по-точно на югозапад. Минаваме през множество малки градчета и селца. Това, което ме изненада, е, че навсякъде е пълно с хора. Поне в тази част на Сърбия го няма типичното за българските погранични райони обезлюдяване. Тук не е ясно защо навигацията реши да ни прекара по задните улички, да заобиколим уж натоварения трафик. В крайна сметка отново сме на главния път и продължаваме в посока област Куршумлия. Приближаваме се до първата дестинация от тази годишния ни трип-лист. Дяволски град или Дявола Ворош, както е на сръбски, е природен феномен, много подобен на Стопските пирамиди. Но за това по-късно. От отбивката до паркинга са около 9 км по тесен и много приятен път. Обичам подобни пътища. Никакъв или много слаб трафик. Гората е надвиснала от всякъде, а настилката е достатъчно добра, че да можеш да се возиш и просто да се кефиш на всичко около теб. Ето го и паркинга, което значи, че е време малко да се раздвижим. Пътеката до самия феномен е около 1 км, така че тази разходка ще е и почивката ни. За разлика от Стопските пирамиди, където е доста открито, тук се минава през гората, което е супер, защото е обяд и жегата си е сериозна. Самото място е доста облагородено. Има заведение в началото и този 1 км си е точно разходка в парк. А ето, в далечината се виждат и кулите на Дяволския град. Името му идва от стари легенди, според които дяволът е създателя на това място.
Цяла система от дървени стълби опасва комините от червена скала. Всяка кула има 100 кг шапка, която я пази от влиянието на природата. Местните казват, че падне ли шапката, дните на кулата са преброени. Влагата прониква в основите й и тя се срива. Не след дълго нови кули израстват по вулканичния склон. Като цяло, атмосферното влияние и висококиселинната вода на реката, извираща тук, разяжда скалата ден след ден. Но за хората от околността гледката на падащи и израстващи кули си е била дяволска работа. Дяволско или не, мястото си заслужава. Трябва малко да се походи, да се покатериш тук-таме, но пък гледките са върха. Трябваше доста стегнато да се движим и без много почивки, защото ни оставаше доста път. Разходката ни отне почти 2 часа, които сега трябва да компенсираме. Дяволския град беше единствената спирка за първия ден от пътуването. Следващата цел е Подгорица. Това в цифри изглежда така. Близо още 340 км, около 6 часа път, без спирките, а в момента е 3 след обед. Общо взето ще бъде дълъг ден. След Куршумлия хващаме шосе 213, което живописно се вие успоредно на границата с Косово. Отново тук-таме някое селце или махала, я мине някоя кола, я не, добър асфалт и много, ама много плавни завои. Перфектното трасе. След село Селова изникна голяма язовирна стена. Доста се изненадах, защото по картата не видях никъде да минаваме покрай езеро или язовир. Но по-голямата изненада беше, че минавайки покрай стената, очаквах да видя водите на голям язовир. Но вода нямаше, нито язовир. Огромно пространство, което природата неумолимо си връщаше. Усещането беше много странно, даже може да се каже призрачно. Насред тази гъста растителност лежеше празен и запуснат този внушителен човешки проект. Впоследствие разбрах, че това е язовира Селова. Той реално никога не е бил завършен. Строежът е започнал 1986 година, но разпадането на Югославия го прекъсва. Стената е 75 метра висока, дължина около 420 метра и е бил проектиран за обем от 1,8 милиона кубични метра вода. Това го определя като средно голям язовир, способен да захрани град с около 25-30 хиляди жители. Въпреки това в този му вид изглеждаше много внушителен измежду дърветата. След поредното селце по протежение на пътя се насочваме към склоновете на националния парк Копаоник. Разположен е в южната част на страната и е нещо като зимното сърце на Сърбия. През зимата Копаоник се превръща в най-големия ски курорт. Писти, лифтове, хотели и вечер живота кипи, а през лятото
е идеален за походи и планински преходи и, разбира се, мототрипове. Направи ми впечатление, че почти навсякъде, където минавахме из Сърбия, дори и в малките градчета, има игрища. Дали баскетболни, дали футболни, и навсякъде играеха деца. Не знам дали е нещо организирано, но е яко, че децата спортуват. Пътищата са в супер състояние, а отсечката между Брезече и самия Копаоник е истинско съкровище. Всъщност тук май няма път или отсечка, която да не ти доставя истинско удоволствие. Навлизаме в самия курорт Копаоник, намиращ се в подножието на най-високия връх – Панчичев връх, с височина от 2017 метра. Всичко тук е направено така, че да изкараш дълго време в планината. Има хотели от всякакъв клас, ресторанти, барове, магазини за ски, спа центрове. Пистите са над 60 км и са добре поддържани. Има около 25 лифта, седалкови, влекове кабинки, така че най-вероятно го няма досадното чакане, като по нашите курорти в натоварените дни. На излизане от курорта пътя започва спускане по западните склонове на планината. Отново прекосява няколко селца, а гледките, откриващи се по протежението му, са един път. Слънцето започва бързо да се скрива зад не толкова високите хълмове в Сръбско. Вече е около 7:30, а ни остават 20 на километра до границата с Черна гора. Това означава, че за съжаление една част от оставащите 150 км ще ги прекосим по тъмно. Приближавайки границата, релефът става все по-нагънат, а тунелите следват един след друг. Болшинството от тях са неосветени, което първоначално е стряскащо, но в последствие се свиква и не прави особено впечатление. Движим се успоредно на коритото на река Ибър, която ту минава отляво, ту се губи зад хълмовете от дясната ни страна. Цялата тази гоненица с реката, пейзажът, осветен от залязващото слънце и някой друг безумно тъмен тунел, те оставят с куп разнопосочни усещания. Абе, като влакче в Луна парк.
дошли в Черна гора. Каньонът на река Ибър постепенно става по-дълбок и по-усоен. Въпреки че слънцето все по-често се скрива зад планините, а денят е почти към края си, температурите си остават доста високи, около 32 градуса, а прогнозата за напред е за още по-високи температури. Предвид, че е август, това е напълно нормално, особено за държавите по Адриатическото крайбрежие. Достигаме Рожее, а след около 70 км хващаме новата черногорска магистрала, която ще ни отведе до Подгорица. Около 10 часа вечерта стигаме и магистралата. Не харесвам магистрали, но тази е уникална. Ограничението е 100 км в час, а тунелите са наистина безброй. Осветление, настилка, обозначения, всичко е перфектно. Така, като на ескалатор, изминаваме последните километри до Подгорица. И след 15 часа и 600 км сме доста изморени, но важно е, че благополучно приключва този ден. Очаква ни почивка, а утре с нови сили към Улцин.